Ловен репортер. Вижте с очите си фактите, събрани от нашите опитни репортери. Запознайте се с най-новите ловни истории, интересни събития, непознати дестинации и рекордни постижения. Ще ви представим цялата информация в полза на ловците и авантюристите, готови да се впуснат в ловни приключения. Ловът е най-доброто средство за управление на дивеча, когато ловците са добре информирани. За това ще се погрижи и вашият личен ловен репортер. Днес ще ви запозная с директора на Държавно ловно стопанство Воден, за да ни разкаже как се е развило едно от най-добрите ловни стопанства в Европа. Държавно ловно стопанство Воден и Рихисар е създадено през 1958 година като представително ловно стопанство върху територията на две области – Разград и Силистра. Първоначалното обединение се извършва през 1969 година и се взема решение към представителното ловно стопанство Воден да се прибави и участъка Хисар. Воден и Рихисар е съставено от два участъка – Воден 8000 хектара и Рихисар 7000 хектара, но те са прекъснати помежду си. Между тях има земеделски земи, а разстоянието помежду им е около 100 км въздушно един от друг. Дивечът обаче мигрира от единия в другия и обратно, което е категорично установено. През 1975 година е отстрелян благороден елен в Ирихисар, който е първия за България световен рекорд на благороден елен. След това следват още два, пак от Ирихисар. Последният и сега действащ световен рекорд е отстрелян в непосредствена близост до Ирихисар. От почти всички 15 трофея, които са добити с над 250 точки в България, 9 са добити тук в района. 9 от топ 15 са добити в Ирихисар. От тази година Държавно ловно стопанство Воден и Рихисар е записано и като двукратен единствен рекордьор в трофейната книга с рекордите на Сафари клуб за отстреляните с лък и стрели два много възрастни зубара. За това събитие и как бе осъществено ще видите в новите епизоди на сезон за Сафари, а сега ще видим част от изложението за паднали рога, проведено тук. Уважаеми гости, позволете ми от името на екипа на Държавно ловно стопанство Воден и Рихисар и лично от свое име да ви приветствам с добре дошли на третия преглед на паднали рога от благороден елен Воден 2018 година. В началото през 2016 година беше само Воден и Рихисар. През 2017 година нашата инициатива беше подкрепена от Държавно ловно стопанство Русица, Държавно ловно стопанство Несебър и ловното стопанство в Правец. Тази година имам удоволствието да съобщя, че освен посочените досега стопанства към нас се присъединяват и две големи ловни стопанства в Североизточна България, а именно Държавно ловно стопанство Дунав и Държавно ловно стопанство Паламара. Това е ловна традиция в Западна Европа, която се прави от повече от 80 години. За справка, миналата година в Австрия беше номер 83 като издание. Независимо, че е имало Втора световна война, че е имало катаклизми, какви ли не, това си върви в ловната общност и високо развитите ловни общества в Европа много държат на него и го практикуват всяка година. То се състои в събиране на падналите рога всяка година, подреждане, стараеме се да събираме паднали рога от едни и същи животни през различните години, като ги съпоставяме, виждаме кой как нараства, определяме кой кога достига своята кулминация и по този начин успяваме да определиме по-точно и по-правилно екземплярите, които подлежат на отстрел и които са достигнали максимума в развитието си в трофейно отношение, максимума си в репродуктивна възраст и така нататък и така нататък. Едно събитие, което от 2016 година ние бяхме първите, през 2017, 2018 и 2019 вече имаме и други последователи. Тая година бяха 9 стопанства от Североизточна България основно, 9 района, в които се стопанисват благородни елени
и мероприятието набира все по-голяма скорост и по-голяма популярност. Тази година имахме много висок интерес от научните среди, а именно преподаватели и студенти дойдоха и направиха измервания на намерените поредици вече 4 години поредни на рога от благороден елен, установиха някои зависимости, изнесоха доклад на една научна конференция, което за нас е голямо признание за нас и за нашата инициатива. Това са най-тежките рога, които бяхме намерили в 2017 година. Как да го сложим? Ти си наопак, значи те по принцип са наопаки, ние трябва да се от тази страна, аз от тази страна, да се види как е било животното всъщност. Елена го следим от тогава, защото всъщност ние от 2016 година насам събираме съзнателно и целенасочено тези рога и се опитваме да съберем комплектите на едно животно от всички поредни години, които е възможно. 2017 това беше най-тежките паднали рога. 2018 отново намерихме падналите рога на това животно. Моя по-лек в случая. Заради това е заради изчупването горе на короната, затова е малко по-лек. И всъщност той го е счупил след като този е паднал, опитвайки се да махне и другия, защото му е било дисбаланс, сигурно. Дискомфорт и дисбаланс настъпва много сериозен, особено при такива тежки рога. И затова ги е отчупил. Но въпреки това се вижда как е набрал маса. Вижда се, да, пак е огромен. Много е масивен рога. И това всъщност са му последните рога. Продължава да расте трофея, задържа килограмите, горе-долу мисля, че килограмите са задържани. Просто като се проследят падналите рога и растежа им в годините, когато достигнат кулминация, след това имат 2-3 години, когато поддържат едно ниво и след това тръгват надолу. И това е единствения начин, според мен, да се проследи тази кулминация и да видим кога реално животното е за отстрел, кога вече тръгва надолу. Това е начина вие да бъдете убедени, че ще вземете най-доброто като качество от трофея. Да. И максималната цена все пак за него, защото това се възвръща после в стопанството и вие можете да поддържате. Не само като цена на съответното животно, той, как да го кажа, инвестиция в бъдещето, защото това животно ще остави гените си на много поколения след това. Да. А пък тези, които ги виждаме, че още в момента са селекционни животни, т.е. или чипно падналите рога, се вадят на време, трябва да бъдат извадени на време. Иначе те остават също поколение и съответно после още по-трудно излизаме от омагьосения кръг, в който сме влезли. И вие всъщност, като разперите на поляната всичките тези комплекти рога, преценявате, след това кое животно е перспективно, кое не, после при новите рога, когато растат, ги проследявате отново и вече имате един ясен план на действие. Да, точно така. Всъщност, преди всеки сезон на еленския лов се събираме с ловните и на базата на паднали рога, на базата на снимки от камери, на снимки от наши снимки, които са направили съответно ловните, се преценява кои животни са за отстрел и кои не. И по този начин трябва всички ловни да бъдат запознати с политиката и с това кое животно е за отстрел и кое не, а не просто да дадат един трофей, защото заявката е 9 кг и то с 9 кг няма значение дали е на 8 години или... Да, дали е достигнал кулминацията си, дали не, а той може да стане 14 кг, да речем. Да. Което също е масова практика. Това в момента е планово ловно. Планирате отстрел. Това е единственото такова стопанство
всъщност единственото стопанство, което работи по този начин. И това е много добре. Да, трябва да се ловуват само възрастни, вече достигнали кулминацията животни, а не просто да изпълняваме заявки, независимо от възрастта на животното, независимо от перспективата за това животно и основавайки се само на паричните постъпления, да, което не е основополагащото за вас тук. Да, защото това е губеща стратегия. Нали, ние в момента ще вземем някакви уж много пари, обаче за в бъдеще ние усъкътяваме бъдещите поколения. Да. Още повече, че при вас с толкова световни рекорди има, значи потенциалът е невероятен. Любимия ми трофей? Стоян, най-големият елен от Воден. На името на Стоян Ковачки. Обаче 17 кг известа, смятали се, че ще бъде новия световен рекорд. Но малко не му е стигнало, за да бъде новия световен рекорд. 269 и 94 точки. Тоест, близо 4 точки повече са му били нужни да стане световния. Да. А иначе световният рекорд настоящия е около 16 кг и половина ли беше нещо? От към дебелини мисля, че тук. Да, това е по-сериозно. Обаче това беше много интересно. Това ловните от Ирихисар му казват пуйчи главички. И всъщност е показател за масата на Също се води пуйчи главичка. Да, това са нарастват тук. Много е интересно. В короните. А това влиза и в мерките, когато се прави не, само като брой шипо и дължина на шипо. Дали е... Не, просто е нараст. Какви сериозни розетки има, просто е уникален трофей. Да, за съжаление световните рекорди всъщност не са в Воденския участък, те са в Ирихисарския участък, а там положението беше много по-зле, отколкото е в Воден смисъл. Като численост, Колев когато идва, като численост там са били много малко елените. Сега всяка изминала година се вижда, видимо е просто как числеността на елените расте и съответно и качеството на трофеите, въпреки че е много далеч от това, което е било на времето. Сега в момента Воден е по-добрия участък от към елени. Колко разбрах, животните се движат между Ирихисар? Да, така е, но не всички. Оградата не може да ги спре. Те се движат не само между Ирихисар и Воден, те се движат и между околните горски комплекси. Стопанството е представително за отразяване на държавни нужди от държавния протокол, като стопанството посреща мероприятия на президента, премиера и председателя на Народното събрание на Република България, когато администрацията на тези институции прецени, че е нужно, че има гости от такъв ранг. Като първата къща, която е построена във Воден, е ловната резиденция Първи дом. Първи дом е построена, за да посреща първият човек в държавата по това време, Тодор Живков и неговите гости. Но взема се решение при предстояща визита на Хуан Карлос, испанския крал. Настояват от неговия протокол той да има отделна къща, защото не може от двама държавни глави да бъдат в една и съща къща поставени. И тогавашното ръководство на държавата, съвместно с армията, трудови войски, преправят една малка къщичка, която е била втори дом, правят една огромна пристройка с големи зали, с голям апартамент и така нататък. И по този начин създават ловна резиденция втори дом. Конкретно за това посещение, мисля, че е строена 82-3 година. Ловна резиденция втори дом. Ловна резиденция на Тодор Живков.
за Тодор Живков и неговите гости. В началото е била малка къщичка, част от която е останала. И ще ви покажа сега кътчето, което е запазено от нея. Това е останало от малката къща и след като се взело решение, че трябва да се изгради още една ловна резиденция, харесали това място тук и около тази къщичка достроили една по-голяма къщичка, която общо взето е организирана като за посрещането на един човек. Един огромен апартамент за най-главния гост, един по-малък апартамент до него, които са в по-централната част и другите са като за персонала в задната част на къщата. И тук са интересни ловни сцени, дърворезби с ловни сцени. Цялата мебелировка си от това време. Това е част от малката къщичка. В началото е била малка къща, която не знам точно коя година е строена. Когато решават, че трябва да се прави втора ловна резиденция, харесали това място тук и около малката къщичка достроили резиденцията. И всъщност това е част от тази малка къщичка. Останала. Резиденцията е строена 81-82. И когато има големи мероприятия, тук е най-голямата пазария. Тук залязващото слънце ги огрява и лошото на това е, че като ги е напекло и вече са започнали да се рушат. И да избеляват. Не само да избеляват, те за както падат. Виж? Това цялото са били такива капки. Аха, те са отлепват се полека-лека. Препарата на зубъра по тайното набавяне. Тук пак тавана е уникален, пак с ловни книги. Тук преди сезона да разгледаме снимки с ловните на Елени. Гората Воден е специално място още от времето на Османската империя. Тя е била придобита като феодално владение от един турски военачалник. След освобождението гората я купува семейството на Иван Багрянов. След 9 септември 1944 г. се променя строя на държавата и гората и чифлика Воден стават държавна собственост. През 1958 г. с постановление на Министерския съвет се създава представителното ловно стопанство Воден. Още от създаването си започва климатизация на различни видове дивеч, като първия и най-значим вид е благородният елен, който е доставен от царските ловни развъдници, тогава Шерба и Паламара, които са запазени от новата власт. Вкарват се много животни, които да подсилят местната микропопулация, която тогава е наброявала едва 100 елена. Постепенно започват да се развиват популациите от едър дивеч, вкарва се елена лопатар, както и муфлона, а през 1961 година са докарани и първите зубри. Стреляне от наш клиент в 2013 година. Взима си трофея и кожата, занася ги на препаратор и ни го подарява в този вид. Защото казва, че в неговата къща няма достатъчно място за такъв огромен трофей. Уникален подарък за нас. Тя тук, идва ли си тук? Тази снимка, дето ви казвам, тя разбира се, с никакво качество на нещо. А кой е този? Петър? Кой е? Петър Стоянов, бивш директор, Емилиан Станев. Да. И тук е Емилиан Станев с първия директор на Воден, този е Васил Одрински, на лов с Фейтон. Зимата практикуваме един наистина уникален начин на лов с шейни, дървени шейни, теглени от конски впряг, най-често 2 коня, на която шейна си качва ловеца, ловния водач и има кучияш, който кара конете.
По този начин, понеже извършваме съшиените и подхранване, категорично дивече се доближава на много близки дистанции, много е подходящо за ловци с лък, които трябва да доближат дивеча. Дивеча не се плаши от конете и от шейната. Получават се много интересни, атрактивни и резултатни ловове, когато има достатъчно сняг и успяваме да го практикуваме този лов. Когато няма достатъчно сняг, ползваме каруци, пак тегляни от коне. Малко дискомфортно е в тях, защото повече друсат, но ефектът е същия. Дивече се доближава максимално близо, той не бяга. Имате възможност и ловеца, и ловния водач да го гледат достатъчно добре и да преценят точно кое животно да бъде извадено. Това е 30-те години при каптирането на карстовия извор, помпената станция. Това са гледки от селото Воден. Това е най-дълго годишният директор Ковачки от 75-та. Веднъж освобождаван 97-2001 и после от 2001 до 2012 година е директор. Това е Георги Прокопиев като млад. Той пък работи от 62 година тук. И този, с който искам да ви срещна за зубрите. И сина му много прилича на него, ми напомня. И двамата. Това са някакви партийни кадри, които не ги познавам, ама сложил съм я тази снимка, защото аз като почнах работа и тази женица се пенсионираше. А пък тук е погледния момиче. Да, мацка. И тук някакви елени да сме стреляли. Тази снимка е от преди 20 и няколко години и тия клиенти испанци бяха направили голямо прекъсване и дойдоха пак и се разпознаха и затова съм ги сложил и тях тук. Много готино. Той е един ловен Иван Дончев, той почина наскоро с някакъв немски клиент. Красо Петров ми ги прави тези двете снимки и е това възрастен ловец също. В Ирихисар са бити тия елени, а той е бил един от персоналните водачи на Тодор Живков, като е идвал. Почина възрастен. Едно е всяко. Част от историята. Това е... Ей, Капитолен! Ще ви кажа и за него. Страхотно. Това е много по-старо. Това е османската. А другата сграда? Това е така наречения дом 4, който се е порутен и подлежи на събаря. И 4 Да. Това е почивна хижа, дом. То Воден, селцето Воден е било курорт, летовище. И това е било така за летовници. Това е елен, стрелян в Попово, в района на Попово, тук гранично с Разград. В момента тежи 14 кг и нещо, когато е намерен 16,400. 255 точки е мерен официално от комисия, макар че той не подлежи на оценка, защото е намерен. Убит от браконери, вземено месото и един тракторист като си кори нивата. Звъни и вика, намерих един череп с рога, но дали струва нещо и вика, няма го карай тук. И ми го носи, минал с трактора през него. Лепих му черепа тук, малко обелено, жулен, ама уникално животно. И по-интересното е, че колегите от Попово не са го виждали, не го знаят. Ако имаш такъв елен, трябва да го знаеш къде спи, къде яде, къде пика и всичко трябва да знаеш. Това е уникално нещо. Ще го сложите ли като ония добия там? Не. Какво ще го прави? Той е добит тук, ще го държат тук, за да се види какво нещо е съсипано. Благодарение на целогодишни наблюдения, благодарение на прегледите на паднали рога, сравняване, снимки през различните периоди от годината, ние вече сме оптимисти, че в нашата гора, в нашите гори растат едни забележителни в трофейно отношение екземпляри, едни много ценни като генетичен материал животни и въпреки, че размерите на трофеите са впечатляващи към днешна дата, ние ще задържим още малко и ще изчакаме, за да видим какво ще развият те като потенциал на максимум и чак след това евентуално бихме ги отстреляли.